Evet. Galatasaray'ın Çastak Müzik Ayrı. Kulüşü. Asa. Соткар, като соткар работя. Значи слушам тези букви Майкъл Джексън и перфектната музика за правя на круасани. Когато правя круасани, слушам Майкъл Джексън. Значи един круасан се прави, първо се мести тота, после втасва. Може да видите, че съм супер специалист. От колко годишен може да правите круасани? Ами, да ви кажа, някъде по 18 годишен и така. Арси, подкрепяте ли мнението на нашия приятел Стоян да живее селото на кръст? Но, не разбрах въпроса. Не въпрос. Готово. Говори по темата. Дали си от кръстайците? Да, следващия въпрос. Ай, гледам, че имам зрители на телефона. Йо, манида! Ау, да, слушам. Ай, спирай.